Коста те изроди, тук съм. Вика, Божи, аз съм Боян, тук, Вико, тук, Бошка, играят на Майнасра. Майнасра. Снимам ти бавния камп. Та последна. Ей, това. Тъпа. Само не тъпи. Просто го задри. Прав си си обълдърка. Мръдни ли? Съм мръдна, бабу. Аре бе, как да излеза? Ескейпа. Сега тук да си играя Майнкрафт. Не, той ще разбира. Ти със сета ли си ги напред да ги хвърлиш? Да. О май гад. Защото бях свикнал с джимове. What the fuck, брат? What the fuck? Иначе Аре бе, къде с... съм шапата? Иначе с... Той ще бъде първа част, дет снимам в Божи. Иначе с Кюто... XD-а. Иначе с Кюто си отварям. Вико играем. Вико играе Майнкрафт. Гледайте Вико в действие. Много гадни настройки. Йо, Защо не гледаш на лаптоп? вау. Божи. Ще не мога да дадеш влезе в лаптоп. На майката лаптоп. Диди. Не обай. Бар. Барач. Вижте, дами, тъпота купчето на Рубик с глобено на Макс. Сигурно много се е трудил да го отлепва и залепва. Умри бе, чади, ело. А той е загиналият телефон на Вика. Чакай да ти направя. Чакай да върна телефона. Добре, дай телефона. Къде отиде? Той след с скутерата ти, брат. Аз да отиде. Ти ме го Първа част свърши, чао.